Искам да ви напомня, симпатяги, едно много интересно изказване на Дани Карвахал, когато Барселона победиха Реал Мадрид, но това беше през лятото на 23-та, юли месец, още приятелски матчови, и тогава Барселона побеждава всъщност Реал Мадрид в първия матч за календарната 23-та. И нали, Дани Алвеш го питат, никога вика не е естествено приятно да загубиш от Барселона, пряк съперник в Ла Лига, но каза в един официален матч, просто вика ще минем отгоре им. И факта, че през октомври 23-та се взимаха първия матч с гол на Белингъм в последната минута, януари 24-та биха пак на Сантьяго Бернабеу Барселона с 4-1 и преди вчера биха пак на Бернабеу с последната минута гол на Джуд Белингъм 3-2 и наистина това, което се оказа правилно.